Сега ще престане го вича с опитона. И ще им покажа какво се случва с майките на моите хейтери. Оу е! Представям питона сте гола 2 тона. Вчера пусих мадони с цели блюз 2 бона. Презарапен и сирих с тенови се снимах. Доста бързо рапирах и вкъщи не се прибирах. Правя през след песен и бързо стана есен. Път нюга не е лесен, а е тежък или чудесен. Те прилично продължавам и сила не си давам. Трябва да занимавам с леглото като ставам. Сега ми се повръща като бях на твоята къща. Вътре беше майка ти до нейната тъща. Първо правим като правим, после майка ти правим, без съмнение ще се справим без да нея да забравим. После спален до спали, е бален до е бали. Кое ми се норга не газа на майка ти запали. Сега се чакай, мати ти има скоро нов брат. Аз сега лежа на майка си на един креват. Oh yeah.